индивидуална е. Държа чан. Аз ще дам
Защо на лявата страна, бе?
отидайки да победя хорото. Не
Сега. Не знам, сега ще разберем. Thank you.
Thank you.
майка. Да, какво прави? Лично, лично каза ми добре. Браво, не е това. За болни сте там, да. А за друг хората, хора, си инфинирството е било. Кой ли било там? Лично става, не да си там, че става да не е другия да се върши. Моя мама не спогледа,
Народно читалище Зора 1912, село Чернево, община Суворово, художествен ръководител Параскев Янев, женска група за изворен фолклор. Наклала е Дянка Седянка, Цъфни пукни ябълко и Ангелинка конче води. Детско-юношеска формация за изворен фолклор ще представи лазарски песни и коледарска група от село Чернево коледарски песни. Salve, mama, se deixe, Salve, mama, se deixe, Salve, mama, se deixe, Lele, sala, se, Bianca, crase, che.
кога ще пътуваме? Овчари го верат, на овце го дават, яште овце, яште, дано изпукати, дете изпукати, дай се на поти, задани го Стани, стани, стар, станиник, стани, станинине, стани, господине, четири да добри гости, стани, станинине, стани, господине, добри гости, коледари, стани, станинине, стани, господине, чули сме та чут прочути, стани, стани, нине, стани, господине, чут прочути, стого пари, стани, стани, нине, стани, господине. Чекнал ми е, стани, нине, стани, нине, господине, ким си върви, ким си пей.
Господине, Господине, хем си пее една песен. Стани ни, Господине, една песен, Божа песен. Стани ни, Господине. Божа майка, стани мине, Господине, Божа майка, проговаря, стани мине, Господине, стой почакай, стани ни, стани мине, Господине, да ни пееш тази песен. Божа песен, стани нине, Господине. Стояли са, слушали са, стани нине, Господине. Едно дърво не стояло, стани нине, Господине. Божа майка, стани нине, Господине, да идеш да во на зло място, стани нине, Господине, на зло място, на устойно, стани нине, Господине. Слава Тебе, дружина, слава! Слава Тебе, Господи, слава! Амин, дружина! Амин. Събрали сме, събрали, все отбор момци коледари. Къде сме рано ранили, къде сме късно къснили, къде сме зля сторили, къде добря сторили. То с нашия стар станиник, стар доминик, ниц сме му рано ранили, ниц сме му късно къснили. Най сме му дошли сред нощи, полунощи. Ние го мислиме за някой зъл лош човек, който да скочи, да се кара, да се бие. Той не бил зъл лош човек, най-бил добър човек. Като ни чу прочу, скочи подскочи, захвърли братва, запрет на ръкави, бръкна в кои джубове, извади китка на хтари, че не отключи чимшир порти, ни въведе в равни двори. Как ни въведе в равни двори, на покани на трапеза. Като ни покани на трапеза, ние му бяхме една песен, Божа песен. И като бяхме една песен, Божа песен, той нас дари една дара, добра дара. Дарата му беше един кравай, на кравая кръст докат. Амин. Амин. Той като дари нас една дара, добра дарата и личен Господ него дари. С бързолики синове, с русокоси дъщери, с сиви бели кобилки. Бягали, що бягали, тичали, що тичали, стигнали Божа майка и свети Никола. От калина, от малина, мрянна риба идяха, руйно вино пиеха и кръст докат деляха. Амин. Амин. Божа майка дарила, кому брат с лъжичка, кому брат с паничка. То с нашия стар станиник, стар доминик, него Божа майка не го дарила, ни с лъжичка, ни с паничка. Най го дарила стар гросо килой половичка, като го дарила стар гросо килой половичка, той се чу прочу, не се възнесе, като сокол височина, като риба в дълбина, като цар султан в бяла атина в бели сарай. Амин. Амин. Че са му дошли от три кадалъка, три бъклички, калеснички, малеснички. Първата била да венчава млади булки,
Втората била да кръщава малки деца, третата била да пият светигоиоанско вино и да се фащат по-братски. На тос кравай, кому се злато, злато ляво, кому се сребро, сребро ляво, през прак приляво, а пак на пролет, колкото пиленца, агънца, зайченца, блекнали за много години. Амин. Амин.